Дни преди 24 май Монтана е домакин на традиционните краеведски четения. Част от представените на форума 12 доклада проследяват събития личности, взели участие в войните в началото на 20 век, историята на духовите музики в Чипровско и творчеството на капелмайстор капитан Камен Луков, създал марша Троянци, предизвика особен интерес. Видях каква е силата на духа на музика на фронта и конкретно в битката с англичаните на тойранските позиции. Луков засвирва марша Троянци. Още след първите тактове англичаните спират стрелбата и изслушват марша до край. В следващите дни, колкото пъти се засвирва марша, те спират стрелбата и изпращат парламентьор да иска партитурите. И Луков ги изпраща. Ето каква е силата на духовата музика. След войната маршът редовно изпълняван на строеви прегледи и празници в различни населени места. Влиза в репертуара на българските представителни и граждански оркестри, а от миналата година родното село на Камен Луков, Копиловци, е домакин на преглед на военните духови оркестри.